Здравейте, приятели! Ние от leximoti.com имаме удоволствието да ви представим тази страхотна оферта. Атрактивен парцел с чудесно местоположение. Само на 10 минути от град Русе и на метри от красивото езеро в село Щръклево. Парцелът е равен с площ от 1300 квадратни метра, разположен на красиво място, заобиколен от прекрасна природа, в близост до тихо, прелесно езеро, в спокоен район, предлагащ възможност за уединение и зареждащи разходки на открито. Мястото е подходящо както за инвестиция, така и за да построите своят мечтан дом сред природата. Недалеч от имота е центъра на село Щръклево, където могат да се намерят хранителни магазини, заведения, лекарски кабинет, офисна куриерска фирма и други. Парцелът граничи с урегулиран имот, което улеснява свързването към електрическата и водопроводната мрежа. Обадете ни се, за да научите повече и да разгледате този прекрасен имот. Колеги от други агенции са добре дошли. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Не пропускайте възможността да направите този имот свой. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователния сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.